за неговото изпълване. Нещо с гръбнака ли се получава, брат? Какво става? Гръбнака всичко. Какво всичко? Не боли. Не мога да... Не можеш да стоиш отдолу. Сега ли те боли? Не, вчера. Сега дава много. Колко дава? Става няколко години да приема. Тук изцяло не ги чувствам. Няколко години ли каза или година? Година-две те боли. Ого, ти нещо трудно ходиш. Чакай малко, чакай, сега ще се помолим за теб. Ако може два стола и тук отгоре да ги сложим. Това е, ти снима ли го? Да. Много е важно да се вижда как човека не може да ходи, защото като тръгне да ходи после да се знае, че наистина нещо е станало. Дай. Краката ми стесни, ги чувствам. Не чувстваш нищо? Не. Нищо не чувстваш. В името на Исус, отпусни се. Немощ и болест в гръбначния стълб и в таза излез от този човек. Вън! Излез вън! Вън от гръбнача! Вън от тази! Прешлените и дисковете може да се наместят. Прешлените и дисковете да се наместят. Болките да напуснат. В името на Исус. Да бъде изцелен човек. Вън от него. Шиповете да се стопят. Шипове да се стопят в името на Исус. Шипове да се стопят в името на Исус. Шипове да се стопят. Шипове да се стопят. В мощното име на Исус. Стани, брате. Дигай краката. Нямам много страшно. Нямам много. Трябва сега. Дай да ходим. Нямам много малки. По-добре се чувствам сега. По-добре си вече. Слава на Бога. Аз сега кръста направи така. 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 Леко напред, така се нали леко. Айде сега. Сега нормално става да се изправя. Преди не можеш, сега нормално ставаш и се изправиш. И аз съм нали тук. Остълби как ще бъдеш. Я? Слава на Бога. Я дигни колената. По-добре ли? Съвсем леко. Добре. Бъди напълно свободен в името на Исус изцелен. Шиповете тук ли са? Шиповете да се стопят. Всеки, който има шипове, да се стопят шиповете в името на Исус. Я раздвижи врата. Така, раздвижи. Тук. Какво става с сестрата? Раздвижи шиповете. Това, врата. Кажи слава на Бога, я дигни ръце. Слава на Бога. Я да види как ще вървиш. Какво става с сестрата?